Здравейте хора, аз съм Михайла и днес темата на влогът ни е Ако гаджето ми поиска тройка. Разбира се, не тройка в училище, нали? Не разбирате за кой говоря. За съвсем точно за това, което си мислите. Доста често вече наблюдавам, нали, на мои приятели и приятелки. Им се случва така да дойде ми кажат, абе, гаджето ми поиска да направим тройка. И аз не знам какво да му кажа, защото ме е страх, че ако му откажа, той едва ли не е, или ще ме скъси, или ще ми се разсърди, или ще ми се направи за нещо. Ами, ако трябва да бъда честна и ако мен гаджето ми дойде ме помоли да направим тройка, дали ще с момиче, момче, животно или така нататък, аз няма да съм съгласна. Значи, аз съм във връзка с този човек и е, нали, между мен и него. Сега някой от петия етаж да дойде в Илан Кишия. No. Отношенията ни, буквално интимните, няма как да стане. Аз не деля. Сега, при това не е торта, да си я разделяме. Нали, нито храна. Аз, наистина хора, аз това не го разбирам. Някак си ми се струва и по-скоро некоректно момчето да пожелая такова нещо спрямо вас. Защото едва ли не излиза се едно, аз не съм достатъчна. Фо, иска още една. Реално, момчетата също не обичат да делят, колкото и понякога да не го показват, но всъщност той, не, нали, гаджето ти не би бил съгласен най-добрия му приятел или някой приятел да се включи. За мен момичетата, които всъщност им се е случвало, смятам, че не са имали толкова силни чувства към това момче, защото аз ако съм влюбена, наистина влюбена, и ако гаджето ми дойде и ми предложи тройка съвсем насериозно с друго момиче, ще се съсипя. Аз ще почна да ревя. Ако всъщност ми се случи, аз ще си скъсам гаджето. Защото наистина не намирам логика в това, не намирам дори смисъл. За мен има повече смисъл, ако някое рандъм момче дойде ми го предложи това, но не и гаджето ми. Защото ние сме във връзка аз и ти, не да идват още няколко, така да минем двамата София. Някакси това не ми звучи хубаво. Момичетата, които пък искат да правят тройка, едва ли предлагат на гаджетата си. Поне аз не съм чувала някое момиче да е предложило на гаджето си да правят тройка с някое друго момиче. What? Извинявай. За мен не е нещо случайно, имам предвид, не е да излезеш едно на кафе. Нали, днешно време малко секс е едно, излезеш на кафе и все тая е. Ако някой ме пита в момента, аз не съм съгласна с такива неща. Това за мен е малко извратено. Нали, няма да започна да препсувам хората, които го правят, защото това си изцяло твой избор и ти решаваш какво да правиш с половата си система и половия си живот и така нататък. Но аз не съм съгласна с такива неща. Не смятам, че ако някой разбере, да кажем, приятел на приятел на приятеля, разбере, че аз съм правила тройка, ще има някакси голямо уважение към мен. Едва ли ще ми отваря врати и ще ми дърпа стола, за да седна на масата, разбира се. И аз винаги съм се старала хората да имат уважение към мен. Нали, нямам предвид някой ми слугува или някакви такива неща. Ами да не се подиграват с мен, защото това, което забелязваме, че момчетата винаги, когато правят секс с някое момиче, после е парцала. Смисъл. Аз поне така мисля и, нали, повечето момчета, с които общувам, са ми казвали, нали, за едно момче е много по-стойност на една жена, ако е, дет се вика, по-чиста. Нали, ме разбирате. Всъщност всички сега ще кажат мен какво ми пука за мнението на другите. На никой не трябва да му пука за мнението на другите, но до една степен трябва все пак, нали, не да ти пука, ми не е нужно да се чувстваш зле, заобиколена от мъжка компания, защото ще започнат по някакъв начин да те ругаят, че, нали, си спал седи кой си, че си правил тройка, че това е супер зле. Защото момчетата, само да ви кажа, могат да правят тройка, петорка, шесторка, седмица и каквото си искат оргия там, но всъщност тяхното мнение по този въпрос не е
не е хубаво. Няма да говорят колко сте добри, свестни, прекрасни хора, страхотни, мега интелигентни и така нататък. Момчетата наистина нямат уважение към такива момичета, които са толкова широко скроени към такива неща. Разбира се, нямам предвид да сте някакви супер, нали, омъка. Но не трябва да бъдете толкова наистина податливи. Не знам, пазете се просто. Сега не му ви казвам какво да правите. Ако искате да правите тройка, правете, какво да кажа. Но това е моето мнение и аз така разсъждавам на това. Затова, хора, ако питате мен, не ги правете тия неща. Правете си секс гаджето. Ако гаджето ви предложи да правите тройка, просто му кажете ай е чао, защото това не говори хубаво. Защото един мъж, поне аз така си мисля, предложи ли ти тройка, откъде знаеш, че той всъщност не си прави двойка? С някое друго момиче. Обаче. Ай, не смятам, че мъж, който вас уважава, наистина уважава, обича, ще ви предложи такова нещо. Това е унизително за мен. Ако наистина бих се почувствала унизително. А пък момиче да го предложи, па това е грозно. Да предложиш хайде да правим тройка, за мен е най-грозно от устата на едно момиче. Айде, момчетата! Сега, когато да си говорим, на тях има простено да говорят всякакви простоти. В смисъл да се изцепват по най-гнусен начин, на тях има простено, защото те са момчета. Но на момиче не е простено. И ако момиче предлага такива неща, пак ви казвам, няма как някой да има уважение, нали, лично към нея. Поне аз не бих, ако бях мъж. Е, хора, това беше от мен. Ако сте съгласни с мен, може да пишете долу в коментарите. Ако не сте, пак може да пишете долу в коментарите. Аз чета всичко, навсякъде съм и така нататък. Пожелавам ви прекрасен уикенд. Лайквайте, шервайте, коментирайте и до следващия петък.